да се представя за тези, които ме виждат за първи път. Казвам се Васка Николова и съм редактор начално образование в издателство Клет и подготвям, редактирам учебниците на марка Anubis. Добър вечер казвам на всички официално. Надявам се да ви бъдем полезни с поредното издание на този форум за споделяне на добри професионални практики. И тази инициатива започна миналата година. Проведоха се много срещи, обмениха се много идеи и заради това ние решихме издателство Клет да продължим тази добра практика. В тази вечершният майсторски клас ще участват две учителки от столични училища. Това са две учителки, които имат дълъг професионален опит, доказани са в своята практика, в своята професия. Учителки, обичани от децата и учителки, които са известни със своите идеи и така добри експериментални практики. Без много да отнемам от тяхното време, само ще кажа, че темите, които ще представят тази вечер пред вас, сами ги избраха и предварително ни изпратиха много подробно, много детайлно, изключително професионално представяне в писмена форма на идеите и техниките, които те ще използват в разработката на темите, които ще представят. Антуанета Христова, давам думата на учителката, от която ще представи една тема, но коя ще бъде тя, ще каже самата Антуанета Христова. Тони, давам думата, позволи ми да си говорим на малки имена, защото в подготовката се чувахме доста често, така че се познаваме и можем да си говорим на малки имена. Другата учителка, която ще вземе участие в този майсторски клас, е Цветелина Давидкова. Но коя е тя, ще се представи след това самата тя. Така че давам думата първо на Антуанета да се представи, да каже темата, която ще ни представи и ще разработим тук заедно в ефир. След това Цвети. Така че давам думата на Тони. Тони, ти си. Благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Антуанета Христова, начален учител. От дълги години съм. Работя в 95-то средно училище. Приятно ми е да ви представя един мой урок за първи клас, тъй като в момента преподавам в първи клас. Урокът е по български език, а темата е обобщение на звуковете ТД, СЗ, КГ и техните букви, първописна думи с тези букви. Сега ще започна най-напред. Да. Актуализирането на знанията. Започвам урока с работа в PDF формата на учебника. Момент само. На буквара. На страница 66 имаме кораба на буквите. Това са буквите, които сме изучили до момента. Децата с голямо удоволствие разглеждат този кораб. Ние го имаме също и на табло от издателство Клет в класната стая. И уводната част е следната. Едно дете излиза и прочита всичките букви на съгласните звукове, а след това прочита всички букви на
всички букви на гласните звукове, а пък друго да. Всички букви на съгласните звукове. Които сме изучили до сега. Моля? Които са изучили до сега. Които сме изучили до сега, да. След това провеждаме игра на съгласните звукове, тъй като темата ни е за буквите на съгласните звукове. Играта е следната. Децата застават, седят на чиновете си. Аз изчитам разбъркано съгласните и гласните звукове чета, т.е. съгласните звукове разбъркано, и ако съгласният звук е звучен, те стават. Ако е беззвучен, те клякат. Децата клякат. Следващия етап от работата ми в часа е отварям таблото, в което показвам, че днес ще работим конкретно върху тези букви на съгласни звукове. Изчитаме ги с децата ДЗГ, като те установяват, че двойките букви ДЗГ, когато ги изговаряме техните звукове, по еднакъв начин разполагаме устни, език и зъби. Единствено при беззвучните чуваме само шум, а при звучните съгласни чуваме и шум, и глас. По-късно преминаваме към тетрадката, към дъската на Изи. Дъската на Изи, ето сега ще ви я покажа. Може и на момента да се пише, аз обаче, за да пестим време, съм си написала буквите, ръкописните букви на тези 6 съгласни звука. Много удобна записана дъската, много бързо се пише на нея. Изписала съм ги, като съответно беззвучните съм ги изписала с червен цвят, буквите на звучните съгласни с син цвят. Възлагам на дете, на деца по желание да подредят буквите по двойки. Излиза едно дете, което открива братчето-близначе на буквичката Т. Съответно, премества самостоятелно главната ръкописна Д и малката ръкописна Д, и така за всички беззвучни съгласни открива братчето близначе, което е звучна, буква на звучна съгласна. По този начин те си припомнят и правилното изписване на ръкописните букви, защото след малко ни предстои работа в учебната тетрадка, в която ние ще изписваме тези букви. Така, подредили сме ги вече и сега продължаваме с работа в учебната тетрадка. Добре. Тони, тук ще се включа с учебната тетрадка. Ще споделя моя екран. Върнем на колегата, който искаше да разбере къде се включва тази дъска, за да може да я ползвате. Колега и колеги, ето е тази вертикална тук лента, която се отвори, се виждат различните функционалности. Функционалност за достъп, бележки, които след това ще ви покаже моята колежка Цветелина, каква функция имат. И ето тук имаме бял фон. Когато натиснем на този бял фон, се появява бялата дъска. Първото квадратче, първата секция долу на линията, се показват различните възможности, различните разчертания на бялата дъска. Ето най-горе се показват тесни широки редове, има също петолиния, има също квадратчета. Вече тук всеки, който има нужда от съответния вид разчертаване на дъската, го избира и с моливчето може да почне да изписва красиво буквите. Може и по друг начин. Избирате тази пак от този ред, избирате буквичката А, натискате на нея
се появява един много хубав прозорец, на който натискате и се появява една изключително красива буква, която вие поставяте на съответният, на правилното място. То така, колега, се използва бялата дъска. Но ето сега тук Тони ще ни продължи урока, да ни каже защо искаше аз тук да покажа тази хубава наша работна тетрадка номер 2, която е към буквар. Да, ами защото работата по български, освен че ползваме учебните ресурси на КЛЕТ, работата по български е свързана с учебната тетрадка. След като аз съм показала изписването, правилното изписване на буквите на дъската на Изи, децата изписват самостоятелно тези букви, като самостоятелна задача, след което обсъждаме упражненията. Следващите... Аз мога тук да се опитам да напиша, но това ще стане с един много хубав графичен таблет. Защо изписвам тази буква? Бъркам буквата и пиша и етрия. По-скоро с готовите букви. Да. Да. След което отново повтаряме двойките съгласниц, д, звучен, беззвучен, звучен, с, з и к и г, и които са поставени в началото на думата. Изчитаме думичките, които се образуват. Както виждате, 6 думички се образуват. Няма нужда да ги чета, мисля. Но откриваме колко огромно е значението, ако в началото на думата променим една буквата с нейното братче, близнак, което е. След което споменаваме, в никакъв случай не мога да кажа, че децата могат на този етап напълно да усвоят понятието ударение. Споменаваме, че когато изговаряме гласен с по-голяма сила, ние казваме, че той е под ударение, и обсъждаме, че думичката десен може да звучи и като десен, и ударение се отбелязва с наклонена чертица, но по-скоро като загатване. По същия начин за думичката зърна, че ако ударението, ако изговаряме по-силно гласният Ъ, ударението ще е на и ще бъде зърна, ако изговаряме по-силно гласният А, зърна, по същия начин кален и кален. Изписват всичките тези думички в тетрадката и като приложение на тези думички откриваме коя думичка ще поставим на празното място, на празните места в изреченията, като за опора им служат ето тези картини. Калин е силен и кален. Отново наблягаме на ударението. Симо зърна сърна. Пак на зърна наблягаме на ударението. Този дом е тесен за Дино. Включваме тези 4 думички. Удобно е много този вариант, да PDF вариант на учебната тетрадка, защото наистина тук ние можем да маркираме, можем да пишем, можем да си подпомагаме в голяма степен нашата работа. Тони, ако мога да те прекъсна за секунда. Аз приключих тук. Да? Да. Това упражнение може също пак да се направи на интерактивната дъска, като предварително се запишат изреченията Калин е силен и, а отделно са записани думичките. Децата могат сами да довлекат, да привлекат думичката, която е нужна. Ето сега ще мога да покажа. Пишем, например, Калин е, как беше? Силен. Калин е силен и кален. И оставаме изречението недопълнено. На отделно блокче, което е мобилно, си написваме думата кален с точка. Задължително, за да можем да формираме у децата навици за пунктуационното оформление на край, начало и край на изречение. Деца, след като са записани тези три думи кален, зърна, сърна и десен, като са написани на отделни блокчета, изреченията са наредени в едната част, тогава децата спокойно могат да ги прочетат, да прочетат изречението, така с
при плъзване да структурират и да допълнят изречението, за да се получи завършена мисъл. Тони, продължаваме нататък. Да, благодаря. Ами след направата на тези упражнения в учебната тетрадка, продължаваме. Момент само. Така, продължаваме работата си, като отварям в PowerPoint едни слайдове, които са ти в помощ. Предварително, да, които са ми в помощ. Да, губиш време. Да, вярно ли, че Г се бърка често с К, Д с Т, З с С. Няма да ви го чета, вие го виждате. След което децата се подсещат, питам ги къде се случва това, те се подсещат, че това се случва в края на думата. И за да потвърдим тези думички, този извод, който направихме, да, за да потвърдим, отново се обръщаме към упражнение, към дъската, към дъската на Изи, която преди малко ви показах, като аз съм си подготвила някои от думичките, но да, дори да не са подготвени, малко. Да, както Васка каза, дори да не са подготвени, много бързо може да се случи това. Аз просто ще ви покажа, само извинявам се на латиница, колко бързо се пише думичката и колко бързо се премества тя. И така ми списък, само да кажа, че тези шрифтове са вградени в тази лента и те могат да се ползват. Има ръкописно, има печатно, даже има и шрифт, който е за деца със специални образователни потребности и с дислексия. Така че също можем да покажем и един такъв текст после. Слушам те, извинявай. Да, не, няма проблем. Сега, задачата е децата да работят колкото се може повече на компютъра, изобщо да работят колкото се може повече те самостоятелно в Изи. Затова поканвам деца, които да кажат коя буквичка ще поставим на края на думичките. Излиза първо дете, съответно къде ще го поставим. Спанак, казват те, в спанак. Детето си го поставя буквичката тук, съответно. Ние сме упражнявали, ние сме изучавали правилото защо пишем спанака, не спанага. Те казват, че трябва да е подобна думичка, съгласен в края. Колегите всички знаем тези обяснения, които ги правим според възрастта на децата, да бъде понятно. И така излиза дете и мести съответната Г, къде ще го поставим на кръг, защото казваме кръга. И това е упражнението, в което наистина ние доказваме, че в края на думите понякога чуваме К вместо Г, Т вместо Д и така. Следващата ни работа е, за да затвърдим това правило. Знание. Да, следващата ни работа е да отидем отново, но да направим едно упражнение в Изи, и то е следното. Да. Така. То е следното. Ето, пак ще излизат деца, пак те ще пишат коя е тази думичка. Те откриват, че думичката е лук. Излиза едно дете, поканвам го. И коя буквичка обаче ще напишем накрая? То казва К. Защо? Защото казваме лука. Записва си тази буквичка и правим проверка. Дали вярно е работило? Грешно. Не е вярно, горе дава чекиране, че е вярно, Лук. Не е вярно, знаете ли защо? Защото накрая трябва да направим проверката. Нищо, може и така. Може и временно.
Да, може и така, да. Но ето сега ще го направя така, за да не се получи кръг. Момент само. Напишете кръг с Г. Да напиша кръг с Г. Да. Кръг с Г. Проверка. И сега правим проверката. Съответно, вярно. Но не са само тези думи, можете доста думи. Напишем кръг с Г. Задачата при натискане на бутона проверка ще даде, че тук детето има някакъв проблем и трябва да се върнем да направим коментар. Точно така да направим. Да направим отново това упражнение. Също така отиваме това, което преди малко пропуснах, е когато говорихме за буквите в началото на думата, тези звучни и беззвучни съгласни. Ето това упражнение също е много подходящо. Пак излизат деца да работят, разбира се. Като потвърждаваме колко важно е значението на една буква, защото се променя абсолютно нейният смисъл. Какво виждаме на картинката, питам децата, оса, ако хайде изписваме думичката, изписва, дете излиза и изписва думичката оса, но ето какво се случи, получава се нова дума, коса. Ето значението на буквата за промяната на смисъла на една буква, за промяната на смисъла на една дума, когато е написана в началото. Разбира се, пак можем да си направим тази проверка. Хубаво е, много често. Да, има доста примери, да, не ги показвам. Не ви пуснах звуковия файл, който е... Напиши скритата дума, като добавиш към наименованието на животното написаната до него буква. На повечето упражнения има такива звукови файлове, които ни подсказват, които разнообразяват нашата работа и все пак децата чуват и глас на и друг глас, нали, много и приятен дикция, глас. Да, друг диктор. Защото, да, малко или много, нашето говорене им е умръзнало в час. Особено ние началните учители сме постоянно с тях. И понеже вече преминаваме към едно следващо упражнение, работа по текст, има на следващата страница в учебната тетрадка. Аз и пускам един много хубав клип, в който се припомня какво е това текст. Обаче, момент. Аз съм го прослушвала съм го и затова. Текстът представлява изречения, подредени в точно определен ред. Съученикът ми Кирил празнува днес. Той живее в голяма стара къща. Дворът й е широк и има място за игра. Майка му приготвя вкусни сандвичи и сладки кекшчета. Празникът ще бъде чудесен и ще направим забавни снимки. Така, след като си припомним какво е текст, ние сега ще приложим отново знанията си за обеззвучаване на звук в края на думата в един текст, който се намира в учебната тетрадка. Така че сега Васка ще... Знам. Подели екрана. Ето. Къде отиде, да. Така. И... Ето го текста, за който става въпрос. Да. Това е текста. Изчитаме текста. И откриваме, че има грешки. Моливка ни насочва, че за да поправим, правилната дума е редактираме, но това означава поправим, ще с наклонена чертица ще задраскаме грешната буква и отгоре ще напишем вярната. Златко е бърз, откриваме грешката, като да, те редактира и учителя. Умело кара малък карти, откриваме и втората грешка, вместо К записваме на Г.
те могат да си работят и с черния молив. Да. За миг стига до края на трасето, в миг откриваме също, че има грешка. Благодаря. И ето, това редактиране, те го виждат на тетрадката, на екрана, виждат го, правят го и в своите тетрадки. И след това го преписа. Само ще кажа, че после за домашно, аз ще го кажа накрая, че също дам всъщност да препишат този редактиран текст. Благодаря. Тони, аз тук ще допълня коя функция използвах. Използвах функцията от тази вертикална лента, акцент. Тъй като акцент е този текст, затова аз натиснах тази функция, бутончето, за да мога да движа текста в по-голям план и да могат децата съвсем спокойно да боравят с текста, когато трябва колективно или колективно из целия клас да открием и да поправим допуснатите от ученика, от ученика грешки. Исках да помоля Тони да каже това упражнение с съставяне на думи, когато се от дадените срички, кога го използва. Това упражнение ще го дам също, аз това исках да допълня. Да. Първо ще им кажа в края на урока, че това са думички, които са свързани с професията на картинг състезателя. Те да си ги свържат и след това да ги напишат и по-късно пък да направят, да препишат редактирания текст. Това ще им е домашното фактически. Добре. Но може би, за да не отваряме после тетрадката отново, да, просто ги показваме, за да, така, да знаят тези, които ни наблюдават и слушат, че всъщност това ще остане за домашна работа. Съставянето на думички, така, свързани с професията на картинг състезателя и преписа на текст. Редактирания текст. Продължаваме или приключи? Съвсем 2-3 минутки имам работа още. Добре. И приключвам. Да. Аз спирам. Айде, Стойка, спри ме. Така. Докато се включиш, просто искам да отговоря на един колега, който записа за ударението. Тъй като не споменаваме, нали, не формираме понятието ударение, но винаги можем да го използваме, да използваме едно изречение или така да споменем, да съобщим за такова понятие, без да го формираме, с една определена пропедевтична цел, така че да ги подготвим децата някъде, когато в следващите класове това понятие ще се изучава, те да могат да си припомнят, че някъде са го чували и че това ударение има значение за когато трябва да говорим за значението на думите. Така. Вижда ли се моя екран? Вижда ли се кошницата? Да, благодаря. Сега, тъй като стигнахме до там, че децата редактират текста, следващият етап е да съставим текст, като пускам задачата. Да. Прочети изреченията. Подреди ги по смисъл, за да съставиш текст. Прочитаме изреченията, дете прочита изреченията, обсъждаме как би трябвало да ги подредим, така че да се получи текст. И сега зависи от времето как ние, може да го напишат, може просто да остане като едно устно упражнение върху текст. И вече отивам към заключителната част. Отново съм си подготвила ни готови материали. Направила съм това табло в PowerPoint и ние ще добавим като обобщително табло. Звуковите и буквите се делят на гласни и съгласни. Съгласните са звучни и беззвучни. Двойките са гласни. Ако променим думата само един звук, се променя и значението. Ето думичката, която ще добавим. Двойките са гласни, които можем да сгрешим в край на дума, са КГДТСЗ. Това е като обобщение. И накрая за преценка
учениците получават похвала, че са работили добре, кораба на буквите, замък на буквите, лист, такъв лист получават за награда всички за добрата си работа, като естествено им го давам за оцветяване и им казвам, че ще можем да влезем в този замък, когато изучим всички букви. Когато станем грамотни. Абсолютно. И за домашна работа им давам това, което ви споменах. Съставяне на думи от срички, свързани с професията на картинг състезателя и препис на редактирания текст. Благодаря. Това е. Аз също благодаря, Тони. Естествено, че колкото учители преподават български език в първи клас в България, толкова идеи ще има и толкова начини на преподаване. Ние в момента споделихме твоите идеи, твоите практики. Още повече, доколкото разбрах, този урок ти си го вече направила. Децата са били достатъчно активни и заради това искала да споделиш и си избрала точно тази тема. Давам думата на другата колежка, Цветелина Давидкова. Цвети, ти си, твой ред е, давай. Здравейте, аз съм Цветелина Давидкова, начален учител в 15-то училище в град София. Първи клас водя и аз. И обичам си работата и ми се иска сега тук, ако може, малко повече да разкажа и за Изи, за функционалностите на Изи и ако може, бих показвал и учебниците и тетрадките, къде са достъпни. Това, което на мен като учител ми липсва, е времето за децата, които имат нещо допълнително, искат да научат нещо повече. Тези деца, които не може да ги ограничаваме, за тях няма време. И аз в Изи виждам точно тази възможност да надграждаме и да даваме на децата, за които нямаме време. Защото Изи има много допълнителни материали. И сега аз съм се спряла на темата Пролет, родино знание за първи клас и ще споделя екрана и се надявам да ви хареса това, което ще ви покажа. Възможностите на Изи са чудесни. Аз съм работила и с други платформи, но тук всичко ми е на едно място и всичко е удобно. И сега ще ви покажа какво може да ползвате с лекота. Докато провеждате урока. Докато провеждам урока. Така, това ми е началната страничка на Изи. Сега ще си намеря. Лесно се намират учебниците. Отварям си. Аз вече си знам урока, кой ми подготвил съм си го за децата. Така, тук имаме горе в ляво, виждате, са разделите на Изи. Намирам си разделите, да си го достъпя раздела. Намирам си темата, всичките теми по учебника, както са, те са ни подредени тук и са богато заредени с всякаква информация. Моята темичка е Пролет. Преди да стигна до Пролета обаче, е хубаво да направим една актуализация на това, което знаем до момента. Вече сме взели сезона есен и сезона зима. Тук в дясно, надявам се да го виждате, имаме бележки. За да мога аз да работя на този екран, обаче да си преговоря уроците, аз тук съм си запаметила едни бележки и ще върна децата към есента и към зимата. Ето, запаметила съм си урока есен и автоматично Изи ме прехвърля към есента. Мога да видя всичките изображения, които са били, всичките картини, да разгледаме есента, да си припомним. Това е в Изи. А пак в тази лента в дясно, отдолу имам PDF, пише. От тук аз мога да си отворя учебника в PDF вариант. Вече си знам, записал съм си на листче, примерно, урокът ми е на страница 13. И това е урока, който виждат децата в техния учебник, ако на тях така им е по-удобно да се преговори. Малко ще махна тази иконка, за да си затворя учебника. Разглеждаме си есента. Искам да се върна. Само искам да допълня, нали, ако е възможно, защо според теб са така добре. Как можеш по друг начин да използваш тази галерия, освен да я разглеждат? Можем да коментирам конкретно.
не конкретно по принцип, галериите са, те ни обогатяват, дават ни много повече информация, отколкото само учебника. И могат да децата зрително възприемат много повече информация. Зрителната памет е много силна при нас хората и това много им помага. Те се впечатляват и ние като разглеждаме, те запомнят, ето сега есента, какви промени се случват и така с всяко едно изображение. А можем и към всяко изображение да съставят по едно изречение, което всъщност развива и речевата активност на децата, обогатява техния реченик и развива уменията за съставяне на изречения като смислови единици. Завършваме. Да. След като имат тези изображения, те вече могат те да се изказват, да съставят и изреченията. Да. Сега, като приключихме с есента, пак ще си отворя бележките. А сега ще ви покажа как ще махня. Ето есента, вече няма да използвам. Аз ще я изтрия, но показвам ви просто на вас как да се изтрия. И отивам на зимата. Следващата темичка, която по същия начин децата имат възможност да разглеждат изображенията, да чуят звукови файлове. Те да формулират, това е урок, само в началото да ги въведем. Те могат да кажат какво виждат, какво наблюдават. По същия начин мога да си отворя пак отдолу от PDF, ако желая, учебника в електронен вариант. Аз затова казвам, че е страшно удобно, защото всичко ми е на едно място с Easy. След като си проговорихме и за зимата, отново ще отида на бележки. Страшно удобни са тези бележки. И се връщам на пролетта. Но понеже пролетта е един великолепен сезон, до сега сме коментирали предишните два сезона, искам да подсиля ефекта на пролетта, аз ще си извадя едно музикално изпълнение от учебника по музика. И тук горе в ляво имам меню и отварям менюто. Ще се върна обратно към библиотеката. Това, което е много удобно, ако виждате горе на лентата, на мен ми се запази пролетта, днешната тема, но отивам при в библиотеката и си намирам учебника по музика. Директно го отварям и по същия начин, щом съм отворила един урок и съм натиснала на бележката запази, ето тук, той ми се запазва. По този начин си запазих пролетта и музиката, за да използвам в този час. И сега тук, вече не съм сигурна дали съм пуснала звука, обаче ще спра за секунда споделянето, защото май не пуснах звука да споделя с Zoom, но веднага добре. Ще... Добре. Аз през това време ще те помоля, тъй като имаше въпрос как могат да се изкарат, къде могат да се намерят PDF-ите на тетрадките, да. После да можеш да демонстрираш това. Да, ще го добре. Писалката, дебелината, да, може да се регулира като отворите инструмента и това Цвети също ще ви покажа. Стигнах си. Ето това е нещото, което съм си подбрала, за да си подкрепя темата, да разнообразя децата. Сега аз ще млъкна, за да може да чуете музиката, а не гласа ми, да не се изтрия едното. Пускам на тези деца прекрасната музика на Йохан Щраус. Сега ще спра, за да ми чуете гласа, докато слушаме тази прекрасна музика, имаме много удобни, много красиви изображения на пролетни картини, които с децата можем да ги разглеждаме, да намерим вече новото, свежото в пролетта и ефекта на тези картини с тази прекрасна музика е невероятен. Природата танцува, растенията, цветята, всичко това танцува. Това е изображение. Пробуждане за нов живот. Да, пробуждане за нов живот. Разгледахме каквото имахме в учебника по музика и аз искам да се върна пак на пролетта. Горе на менюто в ляво, аз и намирам пролетта. Така, после ще се върна аз на тетрадката, затова затварям. Добре. Така и започваме си в Easy. Отгоре винаги имаме важната информация, какво ще научим, с какво ще се запознаем и какво ни предстои в този хубав урок. Нещо, което много ме изненада, защото е нещо съвсем ново и страшно много ми хареса тази година, е пролетната картина. Вижте какъв хубав ефект. Мога да дръпна стрелките,
първо да видя зимната картина и след това, придвижвайки стрелките, аз да разкрия пред децата пролетната картина и те да направят съпоставката. След това вече имам още изображения. Естествено, те всичките са подкрепени с коментар, пролет в калофер. Можем да наблюдаваме какво се случва през пролета. Валят дъждове, как цъфтят цветята, цветчетата на дравчетата, поникването на първите пролетни цветя. Една прекрасна картина, която само аромат няма. И тя ми подсказва даже и че празници имаме през пролета. През тая за пролетните празници имаме препратка, да. Пчеличките е една моя любима тема, че без пчелите няма и нас да ни има. Много си обичам темата за пчелите. И така, още много изображения. Тук това и за тази картина е много хубава. Вече можем да видим и салатките, зеленчуци, различни цветя. Пролетни цветя. Така и всичките тези неща да ги коментираме не само ние, заедно с децата. На децата много им харесва и те много се включат с уход, особено като има такива хубави изображения. След като сме разгледали вече пролета, колко е красива, имаме една задачка, която така да проверим кой какво е запомнил, как е внимавал. Естествено, мога да си пусна от тук със звуков файл да ми изчете условието на задачата. Постави пролетните цветя в първата колона, а всички останали във втората. Постави... Извинявам се. И сега имам първо една колона за пролетни цветя и за други цветя. Мога да поискам децата да ги подредят или да ми казват кое къде трябва да бъде. Аз ги подреждам, но сега умишлено ще направя грешка, за да видим какво ще се случи. Значи с такова нетърпение чакат да видят какъв ще е резултата, какво ще светне. И проверявам, виждам, че имам грешка. И тук за улеснение на децата, те могат да видят къде им е грешката, да реагират. Грешките са маркирани, да. Грешките са маркирани. Много е хубаво, защото децата, ако имат регистрация в Изи, те могат самички да си видят къде им е грешката и да я коригират. А аз всяка една задача мога да им я споделя в линк. Как могат точно тази задача да им споделя, а в същото време вие може да се подготвите на един лордовски документ, за да ви е удобно. Точно тази задача на мен ми трябва. Тук в дясно в лентата все едно имам мишено да стрелям с автомат, примерно. Така ми изглежда на мен, ми е забавно. Акцент. Като натисна на акцент, виждате как се отцветява всичко в синичко. А, не, то не е също. Не, трябва споделяне, цвети. Да, объркал. Споделяне. Ето споделянето. Всичко ми се отцветява в синичко и аз избирам точно този линк. Натискам го тук и линкът ми е копиран конкретно на тази задача. Тук сега съм си отворил една празна бланка, за да мога да си поставя точно този линк, който ми трябва. Надявам се, че всичко се вижда. Да. Така, и ако го в някакъв чат или в група или в дистанционно, аз пратя този линк на децата, те точно това ще взема да изпълнят. Защото аз съм им изпратил тази задачка. Така. Така, връщам се към задачата. Следващата задачка, която ми върви много хубаво, и тук имаме и междупредметна връзка с български език, да напишем имената на пролетните цветя. И сега или някое дете ми диктува, или само може да напише, или аз мога да въведа името на цветето. Само да сменя така. И проверяваме. Чудесно. Изписали сме си правилно името на кукичето. Обаче, да видя сега, ако изпиша някое име грешно. Какво ще се получи? Аз ще разбера, че имам грешка. Сега ще търся къде ми е грешката. Вече да се замисли то. Децата, ой, о, някои, нали, точно гласните бъркат. Мога от тук директно върху буквичката да натисна и да напиша правилната буква. Или просто от тази стрелка да превъртя задачката, пак да пиша наново.
Така, до тук беше всичко, което си е в реда на нещата да се учи. И тук вече е мой любим момент за децата, които искат винаги да научат нещо в повече. Имаме изи ни дават тази възможност. Цъфнали овошки. Виждаме едно прекрасно клонче, което е цъфнало и има зелени хубави листенца. Обаче какъв плод ще излезе от това клонче? Ще се появи ябълката. Това изглежда като вълшебство за малките, те са сини малки в първи клас. Имам още едно изображение с още едно прекрасно ароматно клонче. Обаче сега предишното клонче имаше повече листенца зелени, а пък тук те първо се появяват. Значи ние тук можем да кажем на децата, че едните дръчето първо разцъфтяват, после се раззеленяват, а другите обратното. И да им кажем кои са. Така, ето. Това като любопитна информация, да, която допълнително. Да, е ново знание, но не е задължително. Не, но за любопитните мозъци. Така да, има много да там някъде ще бъде драснато, да, точно. Да. Ще бъде отбелязано. Имаме още едно хубаво изображение с дренките. Първо нацъфтели, без листенца и след това вече дренките. Тук, за да направят връзката, кои са първо с цъфтят и кои първо се разлистат, може да ги попитаме, те са ги пробвали тези плодове, кои са с костилки, кои са с семки, за да направят и те сами да стигнат до този извод. Ето го това хубаво клонче с листенца и тези цветове. Кой се крие отзад? Крушата. А крушата е с семки, не е с костилки. И така можем ние на тях да им помогнем те да стигнат до този извод. За кои са костилковите, кои първо цъфтят и кои първо се раззеленяват. Да. Още малко допълнителна информация имаме тук за красивите щъркели. Красивите щъркели можем хубаво да огледаме оперението, крилата, кръчетата, клюновете, които щъркели само ги гледаме от високо как прилитат и слушаме за тях. И вече тук да се запознаем какво прави щъркела, как го прави и защо го прави. Така. И тук сега вече ще отида и до тетрадката. Добре, така. Давам ти. Обясни много подробно къде можем да я намерим. Така, сега в края на след щъркела ще си преговорим пак какво сме за целия час сме работили, но трябва да оставим някаква домашна работа на децата. Връщам се горе в ляво на екрана, в меню, отварям го и имам материали за учителя. Когато отворя материалите за учителя, тук вече, както казах, всичко на едно място. Имам примерното годишно разпределение, чудесната книга за учителя, а под нея ми е и учебната тетрадка. В тази учебна тетрадка аз само съм си записал на листчето на кой номер им е домашната работа на децата, която ще дам. Ето това падащо меню ще се открия страничката на домашната работа. Ето темата пролет. Другия начин, който мога, малко по-вляво имам едни прозорчета, от които също мога да превъртя, да си открия страничката, която ми трябва. Ако не сме запомнили страницата точно, тогава да. Страниците се визуализират и ние можем лесно да я открием. Така, вече кой както е свикнал. Сега, домашната работа на децата я давам в тетрадката. Ето тук имат още веднъж да изпишат и да си припомнят кукичето, мизохарът. И това, което ще поискам от тях, е да открият грешките. На нас темата ни е пролет, обаче има грешки в тази картина. Така, с тетрадката се надявам да са разбрали всички как се открива. Мога да повторя менюто за учителя, материалите. Излизат ни в примерното годишно разпределение, книгата за учителя, която по същия начин мога да си прелистам, както и с учебната тетрадка и учебната тетрадка. Така, това, което дадох на децата за домашно, аз следващия път мога в фронтална работа да проверя, всички заедно да проверим, пак се върнах в изи,
как са изпълнили домашната работа. Ето ми е същата задача. Ние ще си проверим. Те самите също могат да проверят дали са работили вярно. Още нещо ще им дам като домашно. И това ще е в книгата за учителя. Пак ще затворя малко тук, за да стигна отново до книгата за учителя. Книгата за учителя, извинявам се, учебника. В учебника има един природен календар. Електронно четими учебник мога от тук да го отворя, както с обратно библиотеката и книгата за учителя, а мога да го отвори, както видяхте, тук долу в дясно, PDF. Аз ще го отворя тук. Страничката ми е 78. Там има един природен календар, който вече децата са го виждали, защото са работили по темите за есента, за зимата и сега им поставим за задача следващите 6 дни да отразят какво е времето през пролетта. Мога да им поръчам също да гледат прогнозата за времето по телевизията. Винаги им е интересно, после коментираме. И след една седмица, когато отново имаме родино знание, ще видим кой какво е попълнил, дали се е справил с прогнозата за времето. И когато гледахме всичките тези клипчета, тази допълнителна информация в физи, това целият този ресурс, няма как после да не ги провокираме децата сами да се вгледат в животните, в дръвчетата и цялата природа около тях. Можем да им дадем за домашно да нарисуват някоя пролетна картина, да измислят, дори да не могат всичко да пишат, да измислят някой разказ, нещо мъничко дори и после да ни го представят и на нас. И това беше от мен. Ако някой има въпроси, готова съм пак да покажа, да обясня. Да, тъй като Цвети, ти си на родинознание, имаш един въпрос, дали има теми свързани с безопасността на движението по улиците, и ти точно когато показа този природен календар, до него имаше такава карта, която всъщност децата, това е към темата за безопасно за движението по пътя до училище. И там децата трябва да нарисуват, да отцветят пътя на Георги до училище, като условието е, че той трябва да пресича само на пешеходни пътеки и така да обиколи, и така да обясни. Подобни се задачи имаме и към темата, но колеги, които сте в чата, не можем да покажем всичките теми. Да, има и за безопасно движение, кога се пресича, кога е правилно, има и за безопасно поведение на улицата, дали ще можем да влезем да заговорим чуж човек, да ни покани в кола, дали трябва да влезем, всичко това има и даже и телефона, на който можем да се обадим, когато видим, че някой е в опасност, 112. Всички тези теми са включени в обновения ни учебник по родинознание, но днеска колежката беше избрала да ни запознае с този красив сезон на пролетания, тъй като знаете, че Изи може да се обновява непрекъснато, така че ние сме отворени, когато имате някаква идея, с която да обогатим, да допълним учебното съдържание, да можем да го приложим, така да споделите и вашият опит. Бъдете част от този майсторски клас. Много ви благодаря!